мафията, толкова години в България. До кога ще търпим това нещо? Не може ли да организираме? Това, което мога да кажа, е само да призова целия български народ да подкрепи тези хора тук. Разбира се. Защото те са тормозени не вчера и от днес, те са тормозени от много години насам. Абсолютно така. И днес всички са си зарязали работата, за да дойдат тук. И да изкажат съвсем законово своето мнение и нужда от истинска справедливост. Аз може би съжалявам, ако бях вътре, нямаше да издържа този процес вътре и това заседание, защото доколкото разбрах, един от обвиняемите е казал, че тук отвънка са раздадени по 100 лева на тия достойни хора, за да може да са дошли тук днеска. Точно така, това е вярно. Аз бях вътре в залата, свидетел съм. Първо, това не е вярно. Второ, отново казвам, че нашият синдикат получи сигнал за тази кражба на тези 7 телета от наш член, който днес е тук. Така че всяка спекулация за даване на пари просто е смешно. Да, ма аз говорих тук с поне 10 човека, които са потърпевши от кражби. Има човек, който голяма ферма има, казва, че 120 животни са му откраднати през годините. Именно за това става 120 големи, тежки животни. Точно така. Нашата сбирка днес не е само за тези 7 телета, тя е за всички проблеми назад в годините, за съжаление. Докато народа не стане и не се вземат спешни мерки, в момента властимащите, не знам докъде ще стигнем, защото положението е повече от трагично. Затова още веднъж, ако ми позволиш, призовавам всички български граждани, без значение дали са празници, дали са делнични дни, кой с какво е ангажиран. Наш дълг е да защитим всички тези хора, защото те са част от нашия народ. И когато всички плачат, че лекарствата са скъпи, че храната е скъпа и некачествена, ето да видите хората, които произвеждат качествената храна. Погледнете ги. Изтощените, смачкани български животновъди. Благодаря. Според теб, тия животновъди бяха ли подкрепени от институцията? Съд и прокуратура. Аз мисля, че на този въпрос всеки сам може да се отговори. Аз пък ще ви отговоря директно. Не бяха подкрепени. За пореден път честният българин беше унижен и предаден от една институция, която дори аз бих казал, че е нелегитимна и на хранилката на гербаджийската мафия в България. Това е. Свобода.